Часовани ли от началото на новия световен шампионат в Формула 1? Естествено, вашите въпроси са свързани с всичко това, което ще очакваме в него. И в тази сесия започвам с въпросите на Георги Москов, на когото първо искам да благодаря за добрите думи за това, което правим. Като темата, която повдига Георги Москов, е свързана с това дали отсъствието на един опитен пилот, какъвто беше Марко Ебър в екипа на Red Bull, допринася за проблемите, с които се сблъсква отбора в момента. Интересен въпрос наистина, но честно казано, в много малка степен би могъл един пилот да повлияе върху работата на автомобила тогава, когато той има толкова големи проблеми, с каквито се сблъскаха Red Bull и Renault по време на тази годишната предсезонна подготовка. Пилотите са силни в развитието на автомобила, в подобряването на тяхната скорост, тогава, когато започват от една определена добра база, обикновено, подобрявайки с малки стъпки в много правилна посока, водени от своето усещане за това как колата би стояла по-добре на пистата, как би се печелило време с едно или с друго решение. Но проблемите в настоящата ситуация в Red Bull са такива, че няма как дори пилот с опита на Марко Ебър да бъде полезен точно в тази ситуация. Следващия въпрос на Георги Москов е свързан с така сравняването на един болид от Формула 1 с автомобил от Люман. Аз имах възможност да поговоря с Марк по време на представянето на Porsche на автомобилния салон в Женева. Беше безкрайно любопитна среща с много добри чувства и помолих него да ми разкаже за това как кара новия автомобил. Сравнението, което той направи, бе крайно любопитно, защото Porsche-то също е с много сложни системи за генериране на енергията само с 4-цилиндров двигател. Уникална техника, разбира се, но той каза, че със сигурност най-голямата разлика веднага, която може да усети в теглото на автомобила. Казваме, че няма автомобил изобщо в света, който да се сравни с Формула 1, защото тя е по-лека от всички останали автомобили, има изключителна мощност, карането е различно. А когато така започна разговора в посока на това, което се случва тази година с неговия бивш екип, той каза, не коментирам, това не ме интересува, това вече е моя стар отбор, не знам точно какво става там, пък в крайна сметка имам съвсем друг начин на мислене. А иначе сравнението между болид от Формула 1 и прототип в Люман е безкрайно интересно. Аз обещавам, че ще го направим в някои от следващите бурове, както разбира се и интервюто с Марко Ебър. Но затваряйки темата, действително не смятам, че дори пилот с негови опит би могъл много да помогне на екипа на Red Bull, а и на останалите екипи със същите задвижващи системи в много, много голяма степен. Даниел Рикьярдо е чудесен пилот, който реално направи много добри обиколки и даде важна информация на тима си в хода на подготовката, но нещата постепенно ще почнат да се подреждат и ако сега се говори за разлика в максималната мощност на цялата задвижваща система Renault спрямо Mercedes от 120 конски сили, това скоро ще се промени и в тази промяна пилотите просто няма да имат чак такова голямо участие. Въпрос на несъответствие, на липса на хармония между отделните компоненти доведе до тези проблеми, но нещата се променят много динамично. В крайна сметка това е Формула 1. Следващия въпрос е на Емил Стоянов. Отново е свързан с екипа на Red Bull. Като Емил Стоянов пише, че е наблюдал доста клипове в мрежата на болиди от предишните сезони в Red Bull 2013, дори 2014 му прави впечатление, че задната част на колата е повдигната в сравнение с останалите. Аз мисля, че ние сме правили няколко материала в списанието по тази тема. Защо
концепцията на Едлия Нюи през последните години е именно такава, с повдигане на задната част и използване на целия автомобил като антикрило, като крило, което създава сили на притискане. Специално в ерата на използване на изгорелите газове с сериозни аеродинамични функции, сме описвали как изгорелите газове затварят задната част на пода и изолират вихрите от гумите, от потока, който тече под пода на автомобила и чието ускорение всъщност води до понижаването на налягането и създаването на тези сили на притискане. Любопитно е наистина, че при тази драстична промяна в правилата, Едлия Нюи продължава да опитва да направи автомобил на Red Bull с подобна форма и сега, но естествено, много голяма част от критиките срещу невъзможността в момента колата да заработи така добре, както се иска на всички привърженици на отбора, са свързани и с това, че при тази сложна и коренно различна техника в настоящия световен шампионат се използва същия подход. Споменах, мисля, за това по време на предишни наши срещи, че Нюи бе крайно недоволен от наложените правила, например, да се поставят батериите на точно определено място и изобщо да има страшно много предварително дефинирани решения, височината на успуха, далеч от възможността да се използват изгорелите газове в аеродинамиката, се удари срещу неговите идеи, неговата концепция. Но пак се връщам на това, колата е наклонена като цяло напред, за да се създава сили на притискане. Естествено, темата имаше и много допълнителни нюанси в нейното тълкуване и развитие, именно движението на така наречената тавичка за чай под носа, крилото, което се извиваше, какво ли не. Всички тези елементи са свързани и са част от тази концепция за повдигане на задната част. Следващият въпрос е на Георги Къвръков, който също е много интересен и е свързан с това, ще има ли дата, в която двигателите ще бъдат замразени отново. Да, ще има такава дата, но тя е много-много далеч от настоящия момент. По принцип, FIA разработи един много стриктен график във времето за това как ще може да се променят задвижващите системи във Формула 1, които имаме в настоящия момент. В следващите години, мисля, че чак до 2020 година. Значи, на 28 февруари двигателите бяха хомологирани. Знаете слуха за това, че Рено уж искали да поискат от FIA отсрочка, за да подобрят работата на своя двигател и задвижваща система и тогава да го хомологират. Тук се, че това не е така. На 28 февруари бяха хомологирани настоящите задвижващи системи на Мерцедес, на Ферари и на Рено. Тук насетне по много строги правила ще могат да се променят компоненти в тях през следващите години и в един момент развитието почти ще спре, така както беше с предишното поколение мотори, т.е. те ще бъдат замразени. Много от експертите, които смятат, че през следващия сезон, например, с влизането на двигателите Honda, на задвижващите системи Honda McLaren, ще получат предимство, базират своята прогноза на факта, че Honda ще бъде хомологиран чак след една година, а през тази година McLaren ще бъде в състояние да донесе цялата информация от най-добрата задвижваща система според предварителните прогнози на Mercedes в момента към Honda. Тоест това ще даде едно предимство, защото те ще имат база данни, върху която да стъпят и ще градят една цяла година би трябвало един по-добър задвижващ агрегат. Дали това ще се случи, естествено, никой не знае. Но след това ще има отново рестрикции по отношение на намаляване на броя на двигателите в един сезон, на турбините и какво ли не е още друго. Всичко ще бъде фиксирано, така че да бъде в крайна сметка в някакъв етап от развитието на спорта по-ефтино за отборите, защото шока с въвеждането на тези нови задвижващи системи в финансов аспект върху отборите беше колосален. Наистина, те са с повече от два пъти и половина по-скъпи от това, което се плащаше в
миналите световни първенства, за отборите, които ги купуват, за тези, които ги разработват, нещата са изключително страшни. Но все пак компании като Рено, като Мерцедес, като Ферари, групата Фиат могат да използват всичките тези разработки в масовото си производство. Следващия въпрос е на Христо Пачев или Пашев, не знае точно, който ме пита за малко повече информация относно състоянието на Михаел Шумахер. Аз мисля, че публикуваме всичко това, което излиза като официална, дори като не чак толкова сигурна информация през последните месеци, за жало за състоянието на Михаел Шумахер. Това, което мога да кажа в повече, че картината наистина не е добра, че той получи едни тежки осложнения на пневмония, която е вследствие на този занижен начин на работа на белите дробове, по-ниската температура. Лекарите бяха тръгнали да се опитват да го извадят от медицинската кома, в която се намира, върнаха го обратно. Наистина е тежко всичко онова, което аз като много далеч от медицината бих могъл да коментирам. Нямам никаква информация различна от онази, която е общо достъпна, пък и честно казано не смятам, че всичко, което излиза, е напълно вярно. Не случайно семейството му помоли всички да са много внимателни с новините за него. Единствено и само можем да се надяваме, че това, което би могла съвременната медицина да направи, ще бъде направено, и това е всичко, което мога да кажа по този въпрос. Продължава да е в болницата и се грижат за него по възможно най-добрия начин. Последният въпрос за тази сесия е на Стоян Димитров, който отново е свързан с интереса към формулата и според него липсата на големите автомобилни производители, а и грозните болиди, са две от причините за това интереса да спада в последно време. Той е изпратил изключително красиви графики на възможни проекти, на това как биха могли да изглеждат болиди от Формула 1, които ви показваме, и тези графики и болиди, аз съм сигурен, че харесват на много голяма част от хората. Мисля, че наистина Формула 1 трябва да бъде и естетически лидер в света на автомобилите, така както вече е технологичен лидер в автомобилните състезания с въвеждането на новите системи. А що се отнася до участието на автомобилните компании, те не са спрели напълно да участват. Да, част от тях се оттеглиха при настъпването на голямата криза. И аз съм убеден, че сега с промените в правилата, а и с подобряването на макроклимата в голяма част от света, автомобилните компании отново ще погледнат към едно евентуално завръщане в спорта, но за мен то ще бъде свързано и с една бъдеща и може би не съвсем далечна във времето промяна в управлението на спорта, в разпределението на парите, които той генерира. Неща, които се случват с изключителна динамика. Знаете за делата, които се водеха в Великобритания, в Германия. Ще има промени съвсем скоро и вероятно тези промени ще донесат една по-добра среда, в която отново да видим автомобилните компании, чието напускане беше свързано както с огромните разходи от една страна, така и с едно много неясно изразено, но недоволство от начина, по който се управляват нещата в финансовата сфера на формулата. Естествено е, че завръщането на големите компании при тези нови правила, нови технологии ще направи състезанията още по-интересни. Аз съм убеден, че с развитието на сезона, ако в началото на първенството има някакви елементи на големи случайни събития, постепенно всичко ще се нормализира и ще стане едно много красиво и успорвано състезание спорта в
онзи вид, в който формулата е била в най-добрите си години, което гаранция ще привлече и автомобилните производители. Плюс това, че при едни евентуални промени, ограничаването на броя на зрителите в самоплатени телевизионни канали вероятно също ще се промени. Предстои да видим наистина много промени не само в техниката във Формула 1, но и в цялостното и управление. Благодаря за вашето внимание и надявам се отново да бъдем скоро с следващи групи ваши въпроси, вероятно вече продиктувани от всичко това, което ще се случва и в Австралия.